Баскетдамите на Берое Стара Загора се наложиха като гост над столичния Септември с 92 на 53. Двубоят бе от пети кръг на първенството и се изигра в зала Румен Пейчев в София. С тази победа зелено-белите прекъснаха негативната си серия от две поредни загуби в шампионата и вече заемат третата позиция в класирането. Най-резултатна за победителките бе Мария Желязкова, която завърши с 20 точки, към които добави 5 борби и 4 асистенции. 14 точки и 8 борби добави Анна Рампова, а с 13 и 7 асистенции приключи Вили Крачолова. За домакините Кристина Манолова отбеляза 17 точки, а с 11 и 9 асистенции се отчете Ивона Илиева.